син език, но доларен дерматит по кравите, чума по дребните преживни животни, африканска чума по свинете, а сега отново птичи грип. Всички тези заболявания стовариха тежка економическа загуба върху животновътството през последните години. Разбира се, винаги на преден план излиза дилемата. Как ще бъдат подпомогнати засегнатите стопанства, за да си стъпат по-бързо на краката? Затова предложението на Заведелското министерство да се приеме нова наредба за условията и реда за разходване на средствата, за покриване на разходите, свързани с епизоотичните рискове, дойде съвсем на време. Милиони се харчат от държавната хазна за обещетение на пострадалите стопанства. Обикновено средствата се дават на умъртвено или умряло животно. На пръв поглед, справедливо. Дали обаче тези, които са прекрачили всякакви или някои правила за съществуването на едно стопанство в рамките на закона, трябва да се възползват от държавната помощ наравно и еднакво с напълно изрядните. Проекто на редбата дава справедлив отговор. Не. В нея се предвижда редукция на обещетенията, различна според степента на допуснатите нарушения, волно или неволно. Започва се с 10% намаление на финансово подпомагане, следват редукциите 25%-50%, за да се стигне до цели 75%. Излишно е да се споменава, че нерегистрираните стопанства нищо няма да вземат. А защо и да не се глобят? В основата на предлаганата наредба може да се разчете едно главно изискване – да се спазват правилата за биосигурност в стопанствата. Тоест, липсата на регистрация на стопанството, невъзможността да се докаже происхода на животните, откъде са купени, ако са безсушни марки, ако липсва дневник, един вид регистър, колко и какви са животните, с какъв пол и възраст, какъв е съставът на работниците, какви посещения е направил ветеринара, тези пропуски със сигурност ще лишат стопанствата с част от финансовото подпомагане. Цялата наредба проистича от промените в Закона за ветеринарно-медицинската дейност, като конкретизира залегналото в него. Точно, кратко и ясно регламентирано е как ще се определи компенсацията за едно загубено животно. Килограмите умножени по средната цена животегло според НСИ толкос, с изключение на животните по селекционен контрол. Тече 30-дневен срок за обществено обсъждане на проекта на редбата до 16 февруари заинтересованите да действат, а не постфактум да се жалват от това или онова. Със сигурност има какво да се усъвършенства и да се усъвършенства така, че съдебните спорове да се изключат или сведат до приемливи граници. Проекта на редбата е написано доста опростено разбираемо. Въпросът е как нейното съдържание ще стигне до най-дребните стопанства, за да няма протести, защо само на някои дадоха пари? Ние откъде да знаем закона. И като капак полицици да припяват в този хор, незнанието на закона не унивинява нарушителя. Разбира се, хорицата на село не четат сайтове, за разлика от големите фермери, които имат експерти. Затова е редно да се направи сериозна и мащабна информационна кампания. Иначе, наредбата ще бъде мъртва.